Нова марка телефони идва на българския пазар и то в точният момент за Коледа. А в ръцете ми е един от първите им модели Reguang Xever 7 Pro. Телефон, на който можеш да сменяш батерията. Да, правилно ме чу. Можеш да я извадиш и директно да я смениш с друга, без зарядни и без чакания. Разполага с 6,67 AMOLED дисплей, 120 Hz. MediaTek Dimensity 7025, 12 ГБ RAM и 512 ГБ памет. И въпреки, че разполагаш с няколко резервни батерии, всяка една от тях има по 5550 мАч. Камерите не са нещо, което отстъпват на този модел. Имаме 50 мегапикселова основна с AI, 64 мегапикселова инфрачервена за нощно виждане и 32 мегапикселова селфи. Освен, че този телефон вижда в пълен мрак, има нещо още по-впечатляващо. Има професионална термална камера FLIR Lepton 3,5. И да, няма да ви очудя, защото при здравината имаме IP68, IP69K и военен сертификат. И сега идва важният момент, в който да ти кажа откъде да купиш този телефон. Можеш да го вземеш от greenmobile.bg за Коледа с код за отстъпка 10% Коледа 10. Освен това, ако си решил да го вземеш на изплащане, TBI ще ти дадат още 10% отстъпка, за това не се бави. И бързо отивай да си купиш Rugged One Xever 7 Pro.